Преди да продължим, нека кажем, че това събитие се помни и в народните песни, дето се казва. Знаеш ли, синко, помниш ли, кога беше Харватин воевода? Тогава беше плен по земя. Тогава плениха сестрата Яна и прочие. Същото събитие се споменава и от Моисея от Хорени, който по превода на Патканова казва: В Тракии две гори и реки, из которой ходна Дануб, деля са на шест рукавов, образуют горит, озеро и остров, называеми Пюки. Пюки е Пехчево. На этом остров живет Аспархурк, сын Хубрата, бежавший от Хазар из гор Булгарских и прогнавший Авар на запад. Он поселился на этом месте. На горните факти ние бихме желали особено да обърнем внимание, защото от тях се вижда, че когато славяните били заели земята от Сирмиум до Византия, намерили в тези места българи, с които се смесили. Българите, значи, са старото тръко или рийско население, въз което дошли славяни, когато отборът в своята брошура казва обратното. В Тракия и Македония най-напред живяли славяни и въз тези славяни отсетни дошли турци или българи. Тази наука вкара сърбите в Македония. Тя дава историческо право на гърците за Македония. Затова днес гърците претендират за Македония. Ние считаме за неверна, па даже и за неморална. Ние знаем, че Константин Порфирогенит, или най-старият писател, който споменава сърбите, пише, че когато първият сръбски княз дошъл в Римската империя, българите били вече там. Те, че не българите дошли въз славяни или сърби, ами сърбите дошли въз българи. Ако ние бяхме започнали нашата разпра с сърбите от тук, вярвам, че щяхме да дойдем до по-добро разбиране с тях. Същото и с гърците. Аз казвам, че всички писатели считат българите за стар трако или рийски народ. Те, например, Малала пише, че българите са мирмидони, т.е. народът, който под водителството на Ахила е взел участие в Троянската война. Житието на Свети Климента се казва, че българите първоначално живели до Олимп, одето били изпъдени към север, Пехчево, от Александра Велики, но след време пак се завърнали и прочее, и прочее. Тъй, че отборът върши неморално дело, като ланготи българския народ, че в Македония по-напред били живели славяни. Златарски, за да представи, че Аспарух е дошъл от изток, излезе да твърди, че Аспарух се е бил поселил в устието на Дунава, когато е очевидно, че това е било в Македония, защото там има езера. Езера във вода не се образуват в планини. Певки, което е Пехчево, се намира в Македония, а не в устието на Дунава, където и сега няма селища. И така, той ще ни посочи. Продължавам към текста, това беше просто забележка. Той ще ни посочи, кои писатели казват, че когато българите дошли в Македония, те заварили славяни там, с които се смесили. Не може ли да защити той в случая основната си теза? Неговото празненство няма да бъде академически празник, а гьозбой джилък на несериозни хора. Но нека се повърнем към Коцела и Бориса. За нас преди всичко е важно да се установи дали Хацон и Кубер са равни на Коцел и Гобор. Това се установява последния начин. Архиепископ Теофилак пише, че когато Борис бил станал княз, тогава облакът на франгите
бил покрил България. Тези франги са фригийци, които били покорили България във времето на Бориса. Са, според Константина Порфирогенита, хората на Коцила. Пише франги в скоби фригийци. Константин Порфирогенит пише, че Коцил покорил кроватите, т.е. хората на кровата или кубера, които поселявали Илирия, това е Македония, и Панония. Обаче кроватовите се подигат против него и го отблъскват. Днеска в фалшивите карти Илирия е сложена на майната си с извинение. Повечето карти в Google са фалшифицирани. И воюваха 7 години едни с други, додето най-сетне едва назвили хроватите и изпъдили всичките франги и княза им, те наричания Коцел. Франкският облак Проция, който бил покорил България във време на Бориса, е бил облакът на Коцела. По този начин се установява, че Борис и Коцел, в чието време е замерено писмото, не са нищо друго, освен Кубер и Хацон в чудесата на Свети Димитрия. Понеже събитието, което разглеждат чудесата, е станало в 4 век, то следователно и българското писмо е замерено тогава. С това пада единственият довод, че славянското писмо е замерено в 9 век. Сега нека видим. Кой е бил този цар Михаил, който е пращал учители на Коцела и прочее. Българският княз Гобор е бил кръстен от някой си цар Михаил, при когото той е избягал, бягайки от Коцела или Хацона. Той е минал Дунава, в този случай Вардара, и се поселил в Прилепско в Керамия. След като се покръстил, царя му дал земята от Сидира до Девелт, който българите наричали Загория. Това е земята по река Девол или днешния гръцки Епир в Южна Албания. В едно старославянско известие, което се предполага, че е превод от Манасия, се казва, че за взимането на горната земя е станало във времето на царя Анастасия. При Анастасия цари начеше благаре поемати землю сию, пръсаше беден и прежде начеше поемати долния землю, Охридскую и потом сию се вез. О иску държе благарум дойна. 880 лет. Йордан Иван Стар из Мак. Страница 45. Според Анастасия, библиотекаря, това е станало преди 4 век, защото той за тая цел цитира думите на папа Инокентия, 402-417 година. Както споменахме преди, земята, която българите случва да са заели, е Тесалия, Епир, Илирия и Дардания или днешна Албания и Северна Гърция. Това нахлуване се споменава и от живеещия в 6 век равенски космограф. Най-важен е случая църковния историк Сократ, 5 век, който пише, че манихейството се е появило малко нещо преди времето на Константина. Тогава, според патриарха Никифора, бил умрял кобрат и било станало разиждане на синовете му или бягането на Аспаруха към Пехчела. От самия факт, че главните събития са станали в 4 век, се разбира, че онзи цар, който е покръствал българите, не може да е бил Михаил III.
Повод да се мисли, че това е бил Михаил III, е дал най-напред Теофановия продължител. Той пише, че българският цар Богор бил нападнал Теодора, майката на Михаила III, която управлявала на место малолетния си син, следствие което се мисли, че царът е Михаил III. Обаче по-авторитетните писатели, като архиепископ Теофилакта, пишат обратно, а именно, че българският цар Борис Михаил е бил дете и е бил нападнат и принуден да се покръсти. Така пише и Симеон Магистър. Нападнат значи е бил не гръцкият цар, а българския. От кого? От Коцела. С време ролите са се сменили, но нека да продължим. Онова, което се пише, че направили българите под Кубера, го направили и седмочисленниците. Според легендите и те избягали от Коцела, минали Истира при Велеград, Велес и дошли при българския цар Михаила, който от любов към Климента му дал три къщи в Девол, както и места за почивка около Охрид. Тяхната дейност прочее съвпада с онази на българите под Гобора. Разликата е само тази, че царят, който е подарявал южно-охридската страна, който ги е приемал и преди, не е бил византийският император Михаил III, а някой си български цар в Южна Македония или Солон. В солонската легенда се каза, че българските князе Тицимир Преславски, скоби Преславски или Прилепски, и Радивой Мораски пред Солон, а не пред Цареград, се явили да искат учителя Кирила. Според успението на свети Кирил, на свети К. Кирил, е живял Солон във времето на епископа Иона и преди в панонската пък легенда се казва, че Коцел Лешки, скоби Лехницки, Охридски, поискал от апостолика Андреяна, скоби апостол Андрея или пък апостол Андроника, които са действали в Македония, учителя Методия. Всичко това усетне се е изменило. Апостол Андрей станал на папа Адриан, който е живял в 9 век. Българският цар Михаил станал на византийски император Михаил III. Солун, столицата на този български цар, към който са се обръщали другите български князе, да се облакват против гърците и да искат български учители, станал на Цариград и на Рим, отдето е излизало всичко лошо за България. Че легендите за Кирил и Методий разправят за същите събития, които се разглеждат от чудесата на свети Димитрия, може да се разбере и от следното. Според чудесата, аварите или славяните били покорили българи според живеещия в 7 век Теофилакта Симоката. Покорените от аварите били угори. Тези авари живеели по реката Черна. Аварите или славяните от река Черна били покорили угорците или загорците в Южна Македония. При тези угорци или загорци е бил избегал Методий с учениците си. Сътвори памет свята го Димитрия. При Чешео се настрани и долу найская каролю о угорско мое. Ето за това се казва, че седмочислениците получили земята Загория, че българите първоначално живели до Олимп, че Методий е бил монах на Олимп и прочие.
панонската легенда се разправя. Те от Моравия били дошли пратеници до царя Михаила да го молят за учители. Цар Михаил помолил философа Константина за тая работа. Ей, обожавам да чета стар български. Яко же рече, Бога боите се, царя чтите, но велико и слевавша, реч на молитва се наложица, и са и неми, и же бяху и тогоже до уха, и гоже и си. Да, то уяви Бог философу славенски книги и аби острови писмена и беседу съставил по уйтися и от Мураскову по им же методия на цазе паки с покором повинуя ся сложити философу и учит с ними и трем летом и сед семе възвратица ся из Морави ученик научися. Суидив за такого мужа апостолик Никола, посла по ния, желая видти и яко агила Божия. Звучи добре стар български, нали? Константин и Методий и прочие излезли из Солон, отишли при муравците и след 3 години пак се завърнали там. Отдето са били тръгнали из, в Солон. Тук ги видели апостолика Никола. Повикал ги, благословил от тяхната работа и прочие, а не в Рим, като погрешно разправят онези, които не са проучили работата. Този апостол Никола, който е действал в България, отсетне е станал на папа Николай. И понеже този папа е живял в Рим в 9 век, то се каза, че Кирил и Методий ходили в 9 век в Рим. В науката е известно, че във времето на папа Николая е станало фалшифициране на папските декрети. Тези фалшификации отсетне са се вмъкнали в легендите за Кирил и Методий. Обаче това лесно може да се познае. Те, например, в житието на свети Кирил се казва, че Кирил отишъл в Панония при Коцела, княза Лешки. Тук той научил ученици на православната вяра, след което се казва. Иовъл си е епископ Офиусов, послазан прийти в Рим. Францията проче е същата, както в Панония. Само, че тук има притурено Рим. Когато от смисъл е очевидно, че събитието не е станало в Рим, а в Панония или Македония. В този Рим бил умрял Кирил, когато от по-нататъчния разказ на Успението се вижда, че Кирил бил умрял в Македония. И потом възприем ниски образ и тогда наречен бъй Кирил. В този нишестем образ прибис 8 дни. И овудев освоем представлени и призвав ученика своего и же бъйс епископ Фликио Саво и Агелара Горазда Наума и сих овещавав о православни вера и научих их токо предас тха своего руца базива и гоже из млад възлюбив. Кирил значи умрял чак, когато негов ученик е бил епископ Фликия. Това е Лихнида, Охридско. И понеже ги е бил повикал при себе си, се разбира,
че и той е живял в същата страна. Те се установяват, че думата Рим в горната фраза отсетне е притурена. А всъщност цялото това събитие е ставало между Солун и Охрид. Те е стояла работата с покръстването на българите. Онзи, който не е съгласен с горе изложеното и казалото до сега, трябва точка по точка да докаже неговата несъстоятелност, да подведе след това под система своите тези си, за да се види могат ли те да образуват система. Това обаче не е правено против мене. Мене се правят изкуствени препятствия просто от завист, че съм разработил известен дял от нашата история. Професор Кацаров, например, често пъти излиза да ми казва, че съм бил смел. Това обаче са общи думи. За да се убедя в това, трябвало би то системно да се докаже. Аз пък мога да докажа, че професор Кац е страхлив. Те, например, преди 4 години професор К, заедно с Йордана Иванова, бяха избрани за арбитри да се произнесат. Дали Теофан още под година 531 съобщава, че е имало български царе Регес в Мизия, което, ако се потвърдеше, затваряше устата на онези, които приказват, че българите са се явили на Дунава едва в 7 век, че техните държавни глави са наричани хагани и прочее. Днес английската история Британика, която се е поместила цялата българска фалшива история, се изнася пред цялото човечество да я четат, което цялата книга е лъжа. И там също се казва, че сме дошли в 7 век. След като господата арбитри се убедиха, че аз имам право, отказаха се да съставят протокол. Кацаров проче се побоя да каже истината. Професорът е да говори истината. Няма ли тази добродетел? Не може да бъде професор. Никъде другаде началството на професора не би оставило този скандал без внимание. Това е Кацаров, който шепне на Златарски. Бъди, прощавайте, бъди недобросъвестен, ако те плюят. Ти мигай, аз съм с тебе. Много пъти вече съм споменавал, че професор Иричък след нашите работи призна, че българите са хуни, че професор Успенски излезе да твърди, че Кубрат е живял на юг от Дунава и прочее. А това са извънредно големи успехи на един българин, работил при извънредно мъчни условия. Може да се оспорва една работа, додето човек е в състояние да задържи своя принцип. Напуснал ли е принципа си и е приел принципа на противника си, тогава опозицията му не е сериозна. Тя е израз на ниска култура. Такъв е именно случая с професор Златарски, който призна, че българите са хуни. Те, например, своята излязла в 1911 година студия е писано «Има ли са българите свое летоброение?» в писание на Академията, страница 21. Той пише: ако допуснем, че Иринах след поселението си в крайния кът на Малка Скития е получил да стане господар на българите, то това може да се отнесе за западния им клон Кутургурите, Скоби, Упрокопия, Кутургури, Уагатия и
кутригури у Менандра, които след изселването на остготите от бреговете на Черно море заеха техните места на запад от Мелтида към Днепър и са живели отделно от утрогурите. Това е източния клон на българите, утрогурите. Следо останали са почти непосредствено съседство с ирнаховите хуни, а от всички е признато, че основателите на българската държава на Балканския полуостров са принадлежали към източния клон на българите утрогури, скоби, у Прокопия, утрегури, у Агатия и утигури, у Менандра. Ирнах не е могъл да бъде господар на българите утрогури. Морални ли са след това препятствията, които ми се правят? Даже циганите признават правото на Оногова, който го пребори. Професор Златарски проче положително идентизира българите с хуните. Неговите българи са Прокопиевите хуни, а Прокоповите хуни са масагетите, скоби гетите, на Йордана и Херодота, главен град, на който е бил Томес и прочие. Е, добре, тъкмо тези хуни са били християни още в 4 век, както свидетелства църковният историк Созомен. По това време църквата в Томес и останала Скития се управляваше от скита Теотима, мъж възпитан в мъдростта, който поради добродетелта си бе обичан от живеещите по Истира хуни и наричан бог от румеите. Живеещите по Истира хуни проче още в 396 година са имали владика. Могат ли тогава да се вземат за сериозни приказките за някакво българско покръстване в 9 век? На всичко това ще отговори отборът. Отборът ще докаже, че е научен институт. 25 декември 1914 година. Доктор Ганчо Ценов. Послеслов. Книгата е писана 1914 година, но в началото е преправено на 1915 година. Послеслов. Още един пример на недобросъвестност. Ценов с увереност и без всякакво стеснение пише за отговорите на папата, без да знае съдържанието на всичките, което се потвърдява с това, че доктор Ганчо Ценов приписва на българите въпроси, каквито те не са задавали. Например, според Ценов, питало се нощем или денем да се събира човек с жена си. Тук се оплюва Ганчо Ценов. Ще прочета и клеветите. Бихме желали да ни посочи доктор Ганчо Ценов в кой папски отговор той е намерил подобно допитване. Страница 18-19. Ето в кои. Посутус претрея си лецат виро доминико ноктурно. Вел диурно темпоре кум ухоре суа конжуди аудормире. Ще се призная ли сега Златарски за клеветник? И жално, и срамно, че един 20 годишен професор по българска история не е знаел горното. Тук се плюе много здраво по Ганчо Ценов, което е направо отвратително. Въз основа на горната рецензия университетът не ми е дал правото, което законите ми дават, като при това е благоволил да придружи рецензията на Златарски с следната много достойна бележка. Доктор Ганчо Ценов си позволил печатно публични нападки против някои професори,
за техни служебни дела и клевети и оскърбления против университетската управа. И за да видя обществото, че професорите и университетската управа за права Бога са наклеветени, то Академическия съвет решил да напечата горната рецензия на професор Златарски. Сега, когато обществото видя, че Златарски е лъгал университета, че той е обикновен швиндлер, ще видим какво ще види университетската управа. Ганчо Ценов после е осъдил всичките изпитали от делото. Към страница 6 и 13 в Словенското житие на Свети Наума се казва, че муравците заради лошото си отнасяне към учениците на Методия получили наказание от Бога. И тъй, пионците или жителите по бригалница нападнали муравците или мориовците, битолчаните, следствие което последните избягали при българите в Южна Македония, Загория или Девол. Това обяснява достатъчно и какво нещо е Моравия и къде са действали седмочисленниците. Ганчо Ценов е много добър историк. Той е заедно с Раковски и с Асен Челенгиров. Това са най-добрите историци. Най-добрите. Истинските историци днес се броят на пръст. И преди е било така. Но тези трима човека винаги са казвали истината. Заради това Ганчо Ценов е отвергнат. После книгите на Асен Челенгиров, прощавайте, книгите на Асен Челенгиров и до днес не се издават и ги няма в книжарниците. Защото вътре пише много истини. Много истини. И тези книги трябва да се четат задължително. Или ако някой не му се чете, затова издавам тези книги в YouTube, да се слушат. Защото тези неща трябва да се знаят задължително от българите. Защото днес много българи не си знаят историята.